Добър ден, казвам се Драгомир Атанасов, работя в кооперация Единство, село Баховица от 2 години. Обработваме около 14 000 декара, от които около 7-8 се засяват с есеници, пшеница и ечемик. Използваме сялката от 2 години, като предимно засявам от нея около половината от площите с есеници се засяват с нея, като около 2500 до 3000 декара ечемик и около 5000 декара пшеница. Значи избрахме тази сеялка между другите конкурентни марки на пазара, но като Верщат и Хорш, но решихме да вземем тази поради по-добрата ни осведоменост от представителите на фирма Оптиком, които предлагат тези продукти на пазара, и по-добрата е обслужване, поддръжката, на това, че винаги може да се разчита на тях, когато възникнат проблеми, да се свържем. И също така смятаме, че тази сеялка е по-лесна за поддръжка, издръжлива е за нашите условия, устройване това, че е добра работна, има голяма работна дължина, и също така бункера събира около 2,5 тона семе, което намалява в смисъл времето за пълнене и за транспорт на семена. Значи, също така сеялката може да се транспортира без проблеми. Транспортната и ширина е допустими граници. Друго, което за нас е важно, че можем да спестим от обработките, като също така дори в по-влажно и по-кално време също може да се работи почти без проблеми. Другото, което е, че лесно сеитбената норма има удобство, лесно може да се регулира и бързо да се сменя, ако сменяме културите. Това нещо бързо се регулира. И мисля, че сме направили добър избор, и ако трябва отново днес да избираме, мисля, че бихме избрали пак тази сеялка.